Алекс, нареждай! Сега трябва да свикне това. Деков! Айде бе, момче, бе! Богдан Деков. Сам! Нищо. Василе, без човек си, Петко да мине на първия, Деков на втория. Зад тебе Петко е тъча. Петко, зад тебе тъча! Биеш! Айде, Деков! Айде бе, момче! Василе, много си напред, дай малко назад. Дай 2 крачки назад. Седнете долу без да говорите тук. Глеждай се, виж това е това. Сядай долу. Само още един път да се видял. Айде бе! Ей, Алекс! Може ли толкова страхли да си на тази топка, бе? Гледай го този. Алекс! Може ли си толкова страхли за тази топка, бе? Не така ще ударите се. Идеално, Василе! Деко! Цяла врата имаш, стреляш във вратаря! Николов! Айде бе, Николче, бе! Айде бе, Никол, бе! Айде бе, Никол! Първия, бе! Гледай го то! Ицо, вратар, бързо! Говорете си, бей! Давай, Ники, отпусти го там! Добре, Алекс, оставай топката, Алекс, бягай! Бързо! Паса! Ей, Ице! Дай му е отгоре да бяга, бе! Ей, Василе! Като не знае къде се намира, кажи му ти! Чуваш ли ме? Деков, бягай при вратаря, бе, Деков! Запази, а няма дигай, бе! Петко за удар! Петко, отивай! Айде, концентрация там, айде! Бути напред, бе, на център отиди! Деков, отидете при вратаря всички, бе! Але колко сте заспали за пореден път. Деков, не е за тебе, Деков! Гледай го това на кой е Рита. Рита на кой, бе? То, Деков, какво му става пак, бе? Аз не мога да разбера един ден тук. Ей, Деков! Айде, де! Ей, момче, вкарай самочувствие! Не ми се гръща колялото! Давай, излизаме всички! Влади, излизаме самочувствие, давай! Деков, излизай! Петко, качвай! Петко, качвай! Сам! Добре! Без да спираме, давай, без да спираме! Деков, дай самочувствие, момче. Не може да вземеш само, що вратаря първа минута да стреляш в обсега му. Разбираш ли ме? Дай самочувствие, ляв вътрешния, само на скочи. Чуваш ли ме? Айде, айде! Алекс, дигай! Вали, отивай! Петко, качвай! Васе! Отиваме! Без фал! Отсичен, Алекс, браво! Чакай, не бързай! Не бързай, бе! Ицо! Не бързай! Има ситуация, когато да бързаш! Никол, за гърба, давай! Айде се тиса! Паса! Не, няма да я... Деков! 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 Влади, получи ли топката, затваряш втора града? Чуваш ли ме? Влади, получи ли топката отдолу, затваряш втора града на следващата атака? Чу ли ме?
Васе, бутни към Петко, там ще. Василе, там ще. Мамци! Васе, към тебе. Добре, Петко. Никола, влизай навътре. Вратар, бързо! Вратар! Айде, събирай! Чакай, докато взема свирката, аз не мога да взема свирката. Кажи им папе, как се заритата, не знаеш къде се възвирка. Беше залепнала. Чакай, Петко, дължи се ку. Никола, дупка! Сам! Качай, Петко! Пас! Паса! Хайде, ляв крак имаш, десен няма да мине вътрешен. Дъчи, Влади, бягай оттам! Тейко да играе, Влади, бягай! Решение! Влизи навътре! Айде, вратар! Ицо, качвай! Шика, Ицо! Добре, тръгвай, Криво! Стига напред, не я спирай! Тръгвай, браво, газ, самочувствие! Диагонал! Закъсняваш, Петко! Закъсняваш паса! Жика, говори му, Васил, ти говори нещо! Айде, размърдайте се! Алекс, влезте вътре! Биеш! Да върви! Удар! Удар! Алекчо, давай, добре, Ицо! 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 Алекс! Плътен удар, бе, момче! Ице, гърба, Ицо! Айде, говорете си! Алекс! Ицо, говорете си! Аз имам кола! Кой среща? Мота не закъснял си! Добре! Сам, бутай, газ! Газ! Гледайте как я буташ! Пас! Паса! Много лесно! Абе, изкарете наляво и надясно, стига тази среда само, бе! Стига се наситали трима човека на един друг! Васе, отвори да я вземеш! Василий, отвори да я вземеш! Свърши! Алекс, влез дупка! Алекс! Мамци! Явиш! Натисни! Айде, пас бе, Бъка! Айде бе, моето момче, бе! Видяли? Кой ще чака да я поема 6 секунди, Вицо? Ти! Сам! Петко, отваряй! Петко, едно може. Отлично! Так, да се вземеш. Петко, събери! Без фал! Васко, дигай главата, не пак там! Тръгвай, газ! Васе, много се въпуквал! Сам! Дупка! Закъсява си, нищо, давай! Тръгвай! Айде, Валек, чуве! Продължай, Симеонов! Гардирай! Добре, Алекс! Алекс! Я запазиш! Алекс! Ши ръце, ти се обърни с нея! Никола, пази бе, Жика! Никола, бе! Свърши! Ицо! Илан! Той така! Дупка, Петко! Папка внимавай! Тръгвай, Петко, качвай! Сам! Петко! Паса! Алекс! Айде бе, страхливец! Айде бе, страхливец! Айде, как се пазиш от топка заради метрополнията, бе! Ох, страхо! Влез във вратаря, всичко! Николов! Василе! Първи вариант! Айде, свърши, Петко! Първи вариант!
Гледай го то, Деко. Деко, какво се случва, бе, Деко? Ицо, дай му играй, Ицо! Смени посоката и играй с Ицо, стига с конска паци, само в едната посока играл. Обърни посоката и играй с Ицо. Деков, излез от наказателното, бе, Деков! Влади, затвори втора, защото е заспал много това момче. Къса, дайте си я, дайте си я! Айде! Василе, внимателно! Васе! Внимателно! Алекс! Паса да върви! Стига си се гъсил, бе, Ицо! Симеонов, отивай до следваща! Това зелено! Васе, дигни главата да видиш втория, първата добре, аз имаш втората, я пускаш дълга. Чакай, Тико! Мало има, слушайте какво се казва! Симеонов! Айде, Влади, давай, давай, редне ръцете на кръста, давай, качвай! Николов, качи! Качвай, бе, Николов, бе! Богдане, бе! Не мога ти мине тази топ. Към вратата влизаш и атакуваш. Кико, влизай! Ицо! Сам! Качвай! Трибал! Трибал! Играй му! Смело! Смело! Айде, бе, дай самочувствие, бе! Деко, фаре ме, изморили се, бе, моите момче, бе! Еднакви са. Взимай, Петко! Тия съм си говорили, защото ви чуем, не престани, бе! Пас, Алекс! Дай я първия път, бе, Николов! Дай първия път една, де! Нареждай! Нареждай! Айде, отивай, Влади! Кажи им само да не се обажда. Деве, да не ми се обажда. Добре, като се базикаш, в Ботевград се базика. Василе, земя! Айде, бе, стесте на къса, бе! Бог да не лана къса стека! Айде, играй футбол! Всички имат, нали? Трябва да се разпънат Много е бавно, Никола. Василе, ти си. 5-1. 5-1 излиш от преса. Браво, супер. Дрибъл, дрибъл, дрибъл! Дай, запалена. На кой бе, Никола? Зелено, на кой бе, Никола? Поеми я, играй! За тебе Петко е тъча. Нека си ходи напред, той. Остави го да си ходи напред. Никола, подсигури. Сам, Василе. Не бързай, далече, далече, Васе. Лице! Никола, първия! Петко! Айде, баре, поеми една топка, бе! Не, Юлия! Пази я! Айде, бе, айде, концентрирам, бе, айде! Айде! Дупка, Влади, давай! При, че се връзва момчето, бе! Като виждате, че има се връзва... Алекс, разпиши се, че 3 минути не си играл с топката, Алекс!
Паса! Добре, Богдане! Иска да го видиш как се прави зад. Хайде, последна атака, Василе, влез. Втора! Петко, втора! Христо! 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 Христо!